Уважаеми зрители, днес излизаме от град Раковски, но не сме много далеч. Намираме се в село Момино. Често гостуваме тук по най-различни поводи. Например, когато е събора, когато се откриваше и пенсионерския клуб, но днес съм на гости. На гости съм в дома на господин Димитър Видев. Здравейте! Здравейте, добре дошли! Добре заварили. Искам да кажа на нашите зрители, много от тях съм сигурна, че много добре ви познават от годините, когато сте работили в общината. Да. А сега тези, които не ви познават, ще се запознаят с вас чрез нашия ефир. Искам да им кажа, че ги очаква една много интересна история назад във времето. Така ли е? Да, разбира се. Роден съм в село Момино. Основното си образование завърших в Момино. Средното и висше образование завърших в град Пловдив. Работих след като завърших средно образование в кооперацията 2 години. Коя кооперация? В ТКИС, по-скоро село Момино, 9 септември се казваше стопанството. След това ме изпратиха от партийната и организация и стопанския комитет в професионален учебен център Пловдив, за да създават кадри, тъй като по това време нямаше достатъчно такива кадри. И 50-та година завърших този факултет, така наречен работнически факултет, и влязах есента на 50-та година като студент в град Пловдив в агрономическия факултет, който завърших през 55-та година. 55-та година се върнах в село Момино като участък в агроном. По-късно стана обединение, едно голямо обединение на ТКЗС с център Стряма, Момино, Борец, Върбин, Сърнигор, Стрелци, Падарско. И 61-та година издигнаха като главен агроном на това стопанство и заместник-председател. По-късно, 66-та година, ме издигнаха за председател на Обединеното ТКИС Стряма, което така постигна много добри резултати, особено в областта на животновътството. Аз просто съм влюбен в земеделието и особено в животновътството. Даже по мое време закупихме от черношарената порода 80 юници с цел да увеличим броя на животните, особено на породистите животни, които имат по-висока млечност и по-висок маслен градус на млекото. 72-та година, след като бяха организирани вече аграрно-промишлените комплекси, ме изпратиха за главен агроном на АПК Тракия, която обработваше 500 000 декара земя. И нейната територия беше от северната част на Марица, от Пазарджик до Черна гора. По-късно ме направиха председател, по-скоро директор на зърнопроизводство, животновътство и фуражи в АПК Тракия. Защото животновътството не вървеше добре, резултатите не бяха добри. И повикаха ме в ръководството и ми поставиха задача да оглава това предприятие. Аз им поставих само едно условие, след което те го реализираха, защото по-рано във всяко населено място
примерно птиците бяха към отделен ръководител, овцете и към друг ръководител, към трети крави фермите, а фуража и зърнопроизводството беше в отделна дирекция. Нямаше единодействие на животновъдите. Да, на животновъдите им трябваше фураж, зърно, и, а пък растениевъдите си гледаха тяхната работа и много ни се интересуваха. Да. И имаше една разпокъсаност. Нямаше комуникация между отделите. Да, нямаше съгласуваност в действието. Ага. Аз помолих да ги обединим. Да. Всяко населено място да има един отговорник, който отговаря за животновътството, зърнопроизводството и фуражите. Защото това е взаимосвързано. И без единно ръководство не могат да се постигнат желаните резултати. И те изпълниха ли? И беше тая дирекция по животновътство на последно място в окръга по производство. По-късно, дай да видя това, коя беше годината. Част. Малко ще я кажем годината. Да. По-късно какво? Нека да не прекъсваме историята. По-късно бяхме класирани в България на трето място по резултати, по успехи. За което наградиха с орден Трудова слава. Така. После ще покажем и това, и ордените. Да. Маричко ще ги покажем. След това ме изпратиха 78 година в град Раковски за председател на АПК. Да. В Раковски аз не бях така ходил, не познавах много хора, освен Ангел Бенин, който беше главен счетоводител на МТС Брезово, а нашето стопанство се обслужваше от тази дирекция по механизация. Само да питам, след като сте постигнали такива резултати, получили сте орден, не би трябвало, смисъл според мен, не е ли редно да ви повишат? Примерно, както казвате, били сте в Пловдив, не беше ли редно да отидете в София? Те ви връщат в Раковски. Само тук да вметнем. Никога не съм имал претенция към мястото. Растежа нагоре. Да. И съм подал молба за назначаване един единствен път през 55-та година. След това вече по решение на съответните органи съм започнал като главен агроном на обединено. Всъщност, вие трябва да сте и в такива райони, където има земеделие, животновътство. София не се връзва с това, явно, тогава по това време. Ама, примерно, след вашите умения, очаквахте ли нещо друго повече от Раковски? Ами, очаквах от Раковски съдействие от хората, които живеят на тая територия, защото съм чувал много хубави неща, че са много трудолюбиви хора. И наистина в продължение на 9 години, които работих като председател на АПК Раковски, се убедих, че хората са изключително трудолюбиви, отговорни и така имат човешки обноски към хората, към ръководството и... Само от Раковски ли работеха в АПК? Предимно от Раковски ли бяха хората, които работеха в това АПК? Не. АПК Раковски се състоеше от 9 населени места. Ага. Център Раковски, Стряма, Момино, Болярино, Белозем, и Чалъково и Шишманци. Ама повечето са били от Раковски? Разбира се, Раковски е най-голямото населено място, затова и центъра беше
определен там. И затова сте очаквали повече от хората от Раковски? Очаквахме, да, наистина повече, тъй като и качеството на земята е по-добра сравнено с другите населени места. Освен това имаше няколко язовира, което е много важно за да се получат добри резултати от застъпваните култури. И в АПК се засяваха най-различни култури, като почнем от зърнените, от фуражните, от зеленчуците, от трайните насъждения, ябълки, грозди. По-късно бяхме присъединени към Националното обединение на сортови семена София. И започнахме да произвеждаме семена от домати, от пипер, от царовица, от крах, и въобще от много култури. Да. И в това отношение се справяхме много добре. Даже получавахме, нали, искане от Холандия да им произвеждаме семена от домати. И това също така успешно изпълнихме. И съм много благодарен, че много ми помагаха в това отношение. Бай Петър Рончев, лека му пръст, той дългогодишен ръководител. Петър Гроздев също дългогодишен ръководител в генерал Николаево. Ангел Бенин, главен щитовител, Гено Стойков, лека му пръст, беше директор на тази дирекция икономическата. По-късно много добре сработихме с Милко Делянин, който беше изкупчик. Освен с него, с Йосиф Делгянски, който по това време завърши механизация на селското стопанство. И понеже нямаше в момента подходяща работа, за него го бях назначил временно за профсъюзен деятел. След това, като се освободи се овакантни мястото, го направих инженер по механизация в аграрно-промишления комплекс. Добре работихме с Иван Калуков, с Ангел Пашколов, с Андрея. Това са повечето хора са от генерал Николаев. По-малко контакти имах с Секирово. Оттам така работихме добре с Ангел Арлашки, Йосиф Домовчийски и още вашият баща Недялко. Той беше пък ветеринарен лекар в крайфирмата в генерал Николаево. Всички си ги спомняш обаче. Да, всички ти ги помня с добро. Да. Да. Явно наистина това е било един такъв много плодороден период. Като цяло тогава за Раковски създавали сте, в момента сте градяли, създавали, показвали сте вашите умения. Не само това. А за да постигнем тези резултати, ние сключихме договор с Института по растителни ресурси в Сещаш ли се? Садово, да. Ами то толкова с много информация, нормално. Института растителна защита Садово, растителни ресурси Садово, Института по животновътство в Стара Загора, Института по ечемика в
Ямбул. Институтът по царевицата в Книжа и още няколко такива организации, които ни помагаха в разработването на технологичните процеси при отглеждането на културите, които бяха застъпени в аграрно-промишления комплекс. Да се работи с толкова институция, голяма отговорност. За тези резултати бях награден пак с орден Трудова слава. Първият път беше трета степен, вторият път е втора степен. Имаме много други ордени и медали. И накрая, 1985 година, бях удостоен със званието заслужил деятел на селското стопанство. И така продължи моята трудова кариера в селското стопанство. 45 години, докато се пенсионирам, съм работил само и изключително в селското стопанство. Кога се пенсионирахте? Коя година? 90-та година се пенсионирах. 91-та година се пренесахме тук в село с цел да отглеждам и зеленчуци основно за подпомагане на семейството. Синовете ми, един е в Пловдив, който почина, лека му пръста. Другия е в София, работи в Кремиковци. Имам 4 внучки, 4 внука и 2 внучки. Големите са на големия син, а момичетата са на малкия син. Това 90-та година, тогава дойдоха и промените. Да. Тогава запази ли се АПК-то или още колко години работеше? Не, АПК-то ни се запази, вече се разкрупни на отделни кооперации. Ма кога? Точно всяко... 90-та или 91-та? След демокрацията, като да. Е настъпила демокрацията. То беше този период, 90-та, 91-та. 91-та, втора година, там се разкрупниха вече. Всяко населено место се остана самостоятелно. Но опита показа, че раздробяването не е добра възможност за механизираните процеси на селското стопанство. Защото работната ръка намаляваше с всеки изминат ден, създадах се много промишлени предприятия и хората се насочиха към промишлеността повече, а тук останаха по-малко хора. Но конкретно за моето населено място, както и в другите населени места, хората бяха без образование, но много отговорни и много амбициозни да постигнат добри резултати. Първият председател на ТКИС Момино беше Неделчо Мандажиев, лека му пръс. И след 4 години ТКИС Момино стана национален първенец. Да, благодарение на доброто ръководство на Неделчо Мандажиев и на отговорните хора, които работиха по това време в селското стопанство. Спечелихме съревнование с Ръжоконари също по това време. Изобщо Момино се разви като едно добро стопанство. Кое време, нека да кажем сега, за кое време говорим? От 45-та година до обединението 58-та година. Тоест още не сме дошли до 90-та година, още, говорим да. За това. Да. И това е много труд сте хвърли, наистина. След 91-та година тук по-скоро 92-та една
инициативна група дойде, има покани за председател на една нова кооперация, нова идея. Разбира се, аз имам така стръв към земеделието и отидах и да им покажа на хората какво трябва да се прави, как трябва да се прави. И постигнахме също добри успехи. И дадахме тогава по 90 кг рента на декар обработваема земя. И 99-та година вече здравословното състояние ми се влуши. Пожелах да ме освободят, освободиха ме. Значи вие след пенсионирането сте продължили работа по специалността вече. Само след 7 години. Само 7. След като са пенсионирани. Те не са малко. 7 години. И продължавате да помагате с вашия опит, с идеите си. Определено да кажа, че на тая територия аз съм човека, който им давам съвети. Кое, какво, кога, как да се направи. А сега какви също ли? Моля? Сега също ли? Да, също. Сега също. Давам съвети. Ами сега още по-добре, че съм пенсионер. Нямам други ангажименти. И като излеза по центъра и някои, които имат така по-сериозни проблеми, идват до вкъщи да попитат какво, как да го направят. И така, продължи и натрупах стаж в областта на селското стопанство 52 години. Много. Изключително много съм благодарен, че ме изпратиха от селото да завърша висшето се образование и да се отплата за това, което ми дадаха като възможност да завърша висше образование. Проблемите, с които се сблъскват сегашните земеделски производители, приличат ли си на проблемите, с които вие сте се сблъсквали назад във времето? Сега проблемите са главно от некомпетентни ръководства. Но повечето е частно. Той човека сам трябва да открива Америка. Абе, той е частно и в град Раковски. Но да кажем, че в Раковски Йосиф Диалгянски направи една солидна организация. Той даже обработва земята и в няколко населени места. Сега разбрах, че е взимал и Брезово към неговата, то не е кооперация, ами е фирма. Да. Вчера четах във вестник Тракийски агровест, че ще отглеждат в Брезово под негово ръководство овце. Така че той продължава да се занимава с земеделие. Той продължава да се занимава с земеделие. Ето го там, Любин Самуилов също се занимава с земеделие. Луиджо Работов също беше бригадир при мен, се занимава с селското стопанство, с производството. Да, да, ама ето, казвам примерно сега, те работят. Обаче предполагам, че знаете какви проблеми има в момента. Това всичко се дължи на некомпетентното ръководство ли? Приличат ли си по някакъв начин проблемите отпреди и сега? Отпреди и сега проблемите са по-различни, защото преди хората от населеното място, ТКИСЕ или кооперация или какво е, що е, имаха интерес да се произведе. Имаха интерес, нали, кооперацията да върви напред. И тогава имаше социални фондове. Хората получаваха детската градина, децата получаваха, които работят в кооперацията, безплатно
детските градини участваха и получаваха безплатна храна. Освен това, в фурната, която беше изградена, хората внасяха зърно и така както се казва, на ишлеме се преработваше това зърно, раздавах се купони на хората, хляба беше много хубав, много така добри. Ефтин и хубав. Да. Хубав и ефтин хляб. Да. По 30 стотинки беше килограма. Сега е над легче. Сега не ми харесва това, че след 89-та година за тая прословута демокрация и то пазарен механизъм не се постигна онова, което обявиха на хората, че ще се направи. И в повечето случаи упрекваха селското стопанство, че като кооперативна организация не произвежда много добри резултати, не постига много добри резултати, но напротив сега, сравнено с това, което сега е селското стопанство, това, което беше в селското стопанство по време на социализма, разликата е много голяма, защото селското стопанство по време на социализма беше на едно високо равнище. На национално равнище по жизнен стандарт ние бяхме на 26-27 място в света. Сега сме на последно място, за съжаление. Освен това казваха, че частният стопанин е по-заинтересован да произведе, нали, каквото там е организирал да прави, но оказва се, че не е така. И сега непрекъснато, както виждате, има протести от зърнопроизводители, от животновъди, от тютюнопроизводители, от най-различни организации. Затова държавата да им даде пари. Еми, щом като частните са по-заинтересовани от работата, от резултатите, защо трябва държавата да им дава пари? Явно им трябва помощ. Те там са вече, това е друга тема, обаче вие по ваше време сте имали помощ, условия и труд се е трябвало, обаче... По наше време нямахме никаква помощ от държавата. Така ли? Да. Еми, нали всичко е било държавно? Всичко беше държавно, но като трябва да направим някакво строителство, взимахме заем от държавата и държавата се удържаше това заем последователно, в зависимост от това колко е заема и колко е лихвата. Но сега държавата им дава безплатно, деца казва, парите. И освен това, държавата не иска и не предприема мерки да провери, като е дала тие пари на тие хора, които протестират зърнопроизводство, животновътство, какви резултати имат. И освен това, в зърнопроизводството от обработваемата земя 10% им дават възможност да я остават, да не я засяват така, както беше на времето в земеделието, да я огарят, да я подготвят за следващата година за реколтата. И аз мисля, че е много по-целесообразно цената на стоката да е по-висок и тя да е вързана с резултатите, с качеството на производството. И в такъв смисъл, както беше и по време на АПК. Нали? Ние произвеждаме домати.
произвеждаме чушки, произвеждаме други плодове, зеленчуци, но тези неща се преработват в зависимост от изискванията на пазара. Пазара казва, първо качество искаме, такива размери, такава цена и така нататък. Сега никой не се интересува от това и зато и ядем хляб по един лев, лев и нещо и се ликвидира животновътството в България. Ликвидира се зеленчукопроизводството. България беше, така да се каже, учителя на европейските страни по отношение на производството на зеленчуци. Но сега се наложи да внасяме зеленчуци от съседните страни, от Гърция, от Турция, от Македония и така нататък. И какъв е вашия съвет? Според вас как трябва да се подходи? Моя съвет е, че трябва да се даде, както беше записано поначало в документите, че ще има равнопоставеност между държавната земя, между кооперативната земя и частната земя. Щом ще има равнопоставеност, следователно, не трябваше да се ликвидират кооперациите. Да, но ето, вече ги няма. Няма ги, защото такъв режим наложиха. Изключително се предостави обработката на земята, животновътството на, както казах, некомпетентни хора. По време на социализма в България е имало 26 милиона крави. Сега има 600 хиляди. По време на социализма имаше 48 хиляди овце. Сега има около 5-600 хиляди. И животновътството сега, онзи ден пак четах в Тракийски агровести, че започва да се съживява. Но едно е да имаш 1000 крави, друго е да имаш 10 или 15 крави. Механизацията навлезе верно много сериозно в областта на, на млекопроизводството. Но въпреки всичко, по-голям контрол и по-голямо качество може да се търси от големите ферми, където, където процесите на доене са директно от животното направо в ваната за събиране на мляко. Събиране на млекото и за... А по принцип, да, вие сега в момента по някакъв начин занимавате ли се с земеделие? Така, лично, стопанство имате ли си? Ами, лично стопанство е двора. Двора. И обаче ви боли за това нещо, което се случва, боли, понеже защото... сте участвали в тия процеси преди? Защото сега в селото има кооперация на документи, но де-факто ги няма. Земята е предоставена на някакви частни фермери. Те я обработват. А вие какво искате? Да се създаде кооперация ли? Аз исках тая кооперация да се оглави от компетентни хора, от отговорни хора, за да може да се подпомагат хората, населеното място. Кой да прецени примерно колко са компетентни тия хора и колко не? Кой да прецени, има партийни организации, има БСП. Вие като съвет, така и като наблюдение си давате мнението, така ли? Да. Така. И трябва да ви кажа, че много се помагаше на хората по време на
На ТКС и на кооперациите. Тук имаше отделни хора, така, които по-здравословно не са добре. Парично отношение също. Помагаше им с превоз на тухли, на кирпичи, на камъни. На някои се изградиха даже и по малки къщички. И така стопанството имаше отношение към хората. Ами, виждам, че доста ви е мъчно за това време, ама то няма да се върне. В сегашните условия трябва така да стане, че в сегашните условия някакси да се намери път напред. Не може да се намери път напред, защото тогава хората бяха много единни. И тогава, като оженим, хората се изкарваха животните на полето. Пуйки, кокошки, овце, всичко беше отворено, открито. Защо са били единни тогава, а сега не са? Ами защото сега по върховете застанаха безотговорни хора. Е, това ли е по принцип причината, че хора, другите хора? Хора, които се интересуват само от собственото им аз. Не се интересуват какво и как живеят сега хората. Вземете здравеопазването, беше безплатно. Вземете обучението, беше безплатно. И тогава имаше и специализирани такива техникуми, които произвеждаха кадри, знаещи и можещи. И затова България беше на едно от така завидните места. Като цяло, както и казах, по жизнен стандарт на 26-то място в света. Ами така, но всеки процес има и носи след себе си промени, които няма как по някакъв начин да не се отразят. Аз не съм против промените и не съм против това хората да изповядват различни идеи. Но когато се ангажираш да изповядваш една идея, тая идея е свързана с отношение към нея. Трябва, нали, тези, които я носят, обединени, да правят всичко, каквото е записано в програмата на тая организация, в която членуват. Тоест да изпълнява. Това ли е? Да се изпълняват това, което е... Задачите да се изпълняват. Аз така го разбирам. Така. Вие така сте правили. Така, разбира се. Просто поставят ви задача и изпълнявате. И тогава хората почиваха, защото и ТКС, и кооперациите имахме сключени договори с профсъюзни организации и ние бяхме сключили договор с Велинград, с морето, с той е град, кой беше? Несебър. Да. Тъгувате вие по това време, по социализма, по старото, по предишното? Не само по социализма, а тъгувам, че сега тези, които изградиха България, те са най-зли. Една жена, която е работила в селското стопанство, взима 150 лева пенсия. Ние даваме по 100 лева за лекарства всеки месец. И тук останаха много малко хора. И те са по изключение така двойки. Всичко е поединично. Добре, кой е отговорен за това, че хората, които са градили България в момента, се намират в такова незавидно положение? Отговорни са тези, които управляват. Те какво, трябва да ви потърсят, да ви намерят точно как... Не, да ви потърсят. Не са ли ви казали преди, когато са ви поставили задача? Когато ставаше
нали, тази промяна, тогава дадаха на пенсионерите бонови книжки, за да компенсират тежкото им икономическо състояние. На нас също бяха дали такива книжки, но дойдоха един път, дадаха ми една сума на старите пари, 8000 лева, попитах ги къде им офис, какво имат ли, телефон, нещо. Нищо не ми отговориха и след няколко години, един ден идва един полицай и ме търси. Кажете какво има. Ами вика ти да си бил в Пазарджишков, едно село на събрание и да си подарил боновите си документи на еди кой си. Вика, нито съм бил, нито съм подарил, нито съм се подписал някъде. И имаше решение една част от средствата, които се получат от приватизация, да се внасят в фонд пенсионен. Но и това не се направи. И всичко отиде в ръцете на безотговорни хора, на хора, които не мислят и не милеят за народа. И както виждате и по телевизията, всеки ден се явяват на екрана хора, които говорят за нали, ликвидирането на България като държава, като нация, защото оня ден ли имаше пак една такава. Те тия хора сега, нали, смисъл това, което е новото правителство, не в момента, ами по демокрацията, те след това и трябва да управляват по друг начин, не както е било по време на социализма. Но вие сте очаквали, че някой по принцип ще се погрижи за вас, за тези като вас? Няма да има предимства, че нали, ще се обърне внимание изключително на частната собственост. Нямам претенции, дали ще е частна, дали ще е държавна или кооперативна. Тая собственост трябва да даде резултати, чрез които да се подобрява икономическото състояние на народа. А това не става. Всъщност, ние сега тук показахме на нашите зрители един човек в, нали, като вас, който има голям, голям опит в животновътството и земеделието и сте давали невероятни резултати. Как може този опит вашия да бъде предаден, използван по-нататък за поколенията, да може всеки един опит е полезен и ще подобри примерно резултатите? Как може да стане това? Ами, това може да стане като на точните места трябва да се поставят точни хора. Ето в историята на... А дали има такива хора? Дали има вече такива хора? Така има с... хора, обаче аз ви казах, хора, които освен личното аз, друго не ги интересува. И смята, че кадърните хора в момента не могат да се изяват ли? Аз ще ви кажа една аксиома, ли, да кажа какво, че посредственият е нахален и пробивен. Посредственият ненавижда талантливия, мрази знаещия и преследва можещия. Това е сега в България. Ами, не е точно така. Си мисля, че има начини, когато има талант, желание, тези неща да пораснат и да си намерят място. И ако е така, то би било много жалко, както го казвате. Все едно е безнадежно положението. Ами, както виждате, като застане на екрана, единият ръководител почва да плюе другия. Другия застане на екрана, почва да плюе. Хората не знаят кой да слуша. Да. Объркаха се вече. Трябва май да се погрижим сами за себе си и да бъдем обединени. Хората са обладани от едно безразличие. Нямат стимули. Няма стимули, да. Добре, аз пак питам вас, какво ви стимулираше? Как така сте били обединени, задружни,
партията ли ви обединяваше, чисто човешките приятелства? Чисто човешките отношения. Да. Ами сега защо ги няма тия отношения? Аз ви казвам, зависи от политиката. Защото всеки бърза да забогатее. Нали? Значи в случая за пари става въпрос. В случая става въпрос за морал. Ага. Няма го този морал. Да. Ей, съпругата ще ви каже тук, нали, хората се събираха на шури така. Им казвах ми, като почнах да правя къща, тук комшиите, близки, приятели идват и ми помагат. Аз като трябва да отида сега, тия неща ги няма. Това е чисто човешкото чувство за морал изчезна. За отношение. Да. Ами това чисто човешкото чувство на разбиране, добрина, топлина, това са неща, които не излизат от мода и винаги помагат във всяко едно нещо, с което човек се занимава. Бихте ли им препоръчали на по-младите на хора, на хората, които с... няма значение с какво се занимават? Тайната на успеха каква е? Тайната на успеха е в личната отговорност на човека. Ето, сега на партиите плащат на всеки народен представител на месец по 15 или 18 хиляди лева. Това са милиони левове. Откъде ги взимаха? Какво произведаха тия партии? Това са пари, които са от гърба на хората, които произвеждат. И сега ги намалиха с 1 лев, молец. С 1 лев. 4 лева и 50 стотинки увеличиха пенсиите на бедните. А вие получавахте ли тогава високи заплати според стандарта, в който сте живели? Примерно вашата заплата каква е била, горе-долу средно? Моята заплата, като почнах като агроном, беше 240 лева. Но с 240 лева с съпругата... Можехте да си позволите? 57-ма година събрах ми. 59-та година си направихме жилището. Ага. Това много или малко пари са били за онова време? Достатъчно. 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 А по принцип, да? Един килограм хляб, аз ви казах, тогава струваше 30 стотинки. Значи можеш да си гледаш къщата, да си посрещнеш разходите, нормално. Един килограм сирни струваше 1,80 лева. Чисто българско саламурено сирни. Хубаво сирни. Да, хубаво. Добре, да. Млеко. Добре, обаче, по принцип, за да си вършите работата с любов, както казвате, да отдавате душа и сърце на тази професия, кое беше стимула? Заплатата или като цяло удоволствието от труда? Или и двете? Отговорността, която лично имах и като задължение към тия хора, които му дадаха възможност да се уча. Добре, ама вие ако искате, примерно, може да не сте били толкова отговорен, нали? Може да направите така, че хем да си гледате работата, хем да не сте отговорен. Така че, как така съм получава? Възпитан от моите родители. Да. Ние сме 5 деца. Бедни селски родители. И така са навъзпитали. Ма това само до възпитание или не е ли така до ваше разбиране по-късно? Ами, друго е когато видиш... кой какво прави, как го прави и защо го прави. Друго е, когато нали, семейството няма единодействие. Аз трябва да изкажа благодарност към моя голям брат, лека му пръс, и към голямата ми сестра, че след като почина баща ми на 45 години, те не ме ограничиха да се завърша образованието. Напротив, работиха в ТКИС-е, а сега ще се изядат за 1 декар земя. Братя, сестри, близки и така нататък. Казахте, че сте били ръководител и председател на бившето АПК. Строг ръководител ли бяхте? Не. Хората беше ли ги страх от вас? Я кажете. Не. Не. Ами, може да говорите с тие, които ви казах, нали, които така... Да, ама трябва да създадете и дисциплина, не може да не сте били строг. Дисциплината по друг ред я въвеждахме с
разговор човешки. Ага. Да. Помагаше ли? Ами, като трябва да правим нещо, примерно трябва да започнем сеитбата, аз ги събирах всички ръководители от населените места и им показах как трябва да се направи това, за да имаме резултати. Ами ако някой, примерно, не се съгласи и си каже, не вярвам така да стане и не изпълнява. Ако не се съгласи, го хвана и го заведа на място и му казвам сега, това харесваш ли го? Ага. Така ли се разбрахме да го правим? Ама не съм проверил. И аз му казвам, че има една мисъл, че Ленин ли беше казал, който се предоверява, не контролира и не проверява, не може да управлява. Така е. Това е. Тази мисъл и до ден днешен си е да. Актуална. Няма значение в какво направление е, трябва контрол. Така е. Определено да. Трябва контрол. И човешко отношение, разбира се. Баланса между тях е много важен. Съгласен ли сте? Разбира се. Ами, аз мисля, че бях много изчерпателни. Нещо ще допълним ли? Ами, ако... Някой да поздравим, ще ви видят в Раковски. Сигурно имате пример, някой, който искате да поздравите, някой, който не сте виждали отдавна, от бившите си колеги, партньори. Всички без изключение. Всички, да. Които са работили... Жив и здрав сте, ето да ви видят. Да, всички, които са работили в АПК, да са живи и здрави. И... Да имат успехи. Да имат напредък. Успехи, да имат напредък. А такъв се вижда, че в Раковски има. Да. Ами, може да ви потърсят за съвет, защо не? Ами, ако му потърсят, са добре дошли. И аз пак искам да ви кажа, че който иска да прави нещо и е убеден, че така трябва да стане, търси възможност и го прави. Който няма възможност, не го прави и се оправдава с закони, закончета и заповеди и така нататък. Ето, тук имаме... Нека продължим още малко, защото наистина интересни неща говорим. Тук имате един какъв? Имаме една жена, Надка Матанска се казва. Тя има завършен техникум, но е много амбициозна жена и направи една край ферма. И едно друго момче също със средно образование и то направи край ферма. А нашата кооперация, която имаше 120 крави, имаше кокошки, имаше патки, овце и така нататък, и така нататък, я няма. Защото тие хора казват, че закона им пречал. Защо на тези не им пречи? Защо на този Делгянски не му пречи? Защо на Милко Делянин там създадаха едно предприятие, което обслужва хората там? Не му пречи. Защо на този Луиджо Роботов не му пречи. Да. Ако искаш да направиш нещо, търсиш начини, ако не е оправдание. Да. Така е. Това е. Истинската причина е такава. Човек трябва да го носи с себе си. Да. Това, което казахте, е наистина много интересно. Имаме едно внуче тук, наши близки. То казва, отвътре ми идва. Да го кажа, идва ми отвътре. Така. Освен, че трябва да ти идва отвътре и действия трябва ти труд. Не само нали, таланта си е талант, но без труд тук нали, да кажем, че не можеш. Отвътре ти предприемаш и действията, и мерките, и всичко, което е необходимо това да се случи. Уважаеми зрители, чухте един много интересен разговор. Също така и много полезни съвети, които никога не излизат от мода, независимо от времето. Има неща, които са актуални винаги. Бяхме на гости в дома на Димитър Видев. Приемете неговите поздрави към всички вас и останете с програмата на Канал М. Благодаря ви за гостоприемството. Благодаря ви.